Защо е важно да бъдем спокойни по време на бременността? Бременността е един от най-красивите периоди в живота на жената, но същевременно е и време, изпълнено с много емоции, въпроси и притеснения. Промените в тялото, очакването на раждането, новите отговорности и страхът от неизвестното често превръщат тези 9 месеца в истинско емоционално изпитание. Много бъдещи майки си задават едни и същи въпроси. Дали бебето се развива добре? Ще се справя ли като майка? Нормално ли е да се чувствам така? Тревогите са естествена част от бременността. Важно е обаче да не позволяваме на страха да се превърне в постоянно състояние. Спокойствието не е просто приятно усещане. То е важна част от грижата за майката и бебето. Стресът е естествена реакция на организма. Всеки човек изпитва стрес. Той е естествена реакция на организма към предизвикателствата и трудностите. В определени ситуации стресът може да ни помогне да се адаптираме към промените. Проблемът възниква, когато напрежението стане постоянно. По време на бременността, тялото преминава през огромни физически и хормонални промени. Ако към тях се добавят тревожност, страх и емоционално напрежение, бъдещата майка може да се почувства изтощена както физически, така и психически. Ето защо специалистите обръщат специално внимание на психическото благополучие през този период. Емоциите на майката оказват влияние върху нейното ежедневие. Когато жената е спокойна, тя спи по-добре, храни се по-пълноценно и се грижи по-добре за себе си. Когато е подложена на постоянен стрес, често се появяват безсъние, липса на апетит, раздразнителност, главоболие, умора, затруднена концентрация. Тези състояния могат да направят бременността много по-трудна. Понякога жените изпитват чувство за вина, защото не се чувстват щастливи през цялото време. Истината е, че няма правилен начин да преживеем бременността. Нормално е да има дни, в които се чувстваме уверени и спокойни, както и дни, в които сме разтревожени. Важно е тези емоции да не се натрупват и да не се превръщат в постоянен спътник. Спокойствието помага на бъдещата майка да се грижи по-добре за себе си. Жената, която се чувства спокойна, е по-склонна да се вслушва в нуждите на своето тяло. Тя си позволява да си почива. Храни се редовно. Посещава лекаря си. Отделя време за движение и разходки. Грижата за себе си не е проява на егоизъм. По време на бременността тя е необходимост. Много жени продължават да поставят всички останали на първо място и забравят за собствените си нужди. Но една спокойна и здрава майка може да даде много повече на своето дете. Не всичко може да бъде контролирано. Една от най-големите причини за тревожност по време на бременността е желанието да контролираме всичко. Бъдещите майки често прекарват часове в търсене на информация. Четат статии. Сравняват симптомите си с тези на други жени. Проверяват всяка промяна в организма си. Понякога това носи успокоение. В други случаи обаче води до още по-голямо безпокойство. Истината е, че никоя бременност не протича по един и същи начин. Някои жени изпитват силно гадене. Други почти нямат симптоми. Някои качват повече килограми. Други качват по-малко. Постоянното сравняване с другите рядко носи спокойствие. Много по-полезно е да се доверим на лекаря си и да следваме неговите препоръки. Подкрепата на близките е изключително важна. Бременността не трябва да бъде преживяване, през което жената преминава сама. Подкрепата на партньора, семейството и приятелите може да намали значително тревожността. Понякога една прегръдка, един разговор или няколко окуражителни думи могат да променят целия ден. Важно е бъдещата майка да споделя своите страхове. Да не потиска емоциите си. Да не се опитва да изглежда силна през цялото време. Има моменти, в които най-доброто решение е просто да кажем: страхувам се. Имам нужда от подкрепа. Не се чувствам добре. Това не е признак на слабост. Това е проява на смелост. Добрият сън е ключът към спокойствието. Липсата на сън може да увеличи тревожността и раздразнителността. През първите месеци на бременността много жени изпитват силна сънливост.
През последните месеци пък намирането на удобна поза става все по-трудно. Независимо от периода на бременността, сънят е изключително важен. За да подобрите качеството му, можете да опитате да си лягате по едно и също време, да избягвате използването на телефон преди сън, да проветрявате помещението, да ограничите кофеина през втората половина на деня. Понякога именно малките промени водят до най-добрите резултати. Движението намалява напрежението. Ако няма медицински противопоказания, умерената физическа активност може да бъде изключително полезна. Разходките, упражненията за бременни и леката физическа активност помагат за намаляване на напрежението. Движението подобрява настроението и повишава енергията. Не е необходимо да се подлагате на тежки тренировки. Понякога дори една кратка разходка е достатъчна, за да се почувствате по-добре. Ограничете излишната информация. Интернет е полезен източник на информация, но понякога може да се превърне в причина за ненужни страхове. Форумите са пълни с различни истории. Някои от тях могат да бъдат много тревожни. Важно е да помним, че всяка бременност е различна. Историята на една жена не означава, че същото ще се случи и с вас. Когато имате въпрос, най-добрият източник на информация винаги остава вашият лекар. Намерете време за себе си. Много бъдещи майки прекарват голяма част от деня в грижи за дома, работа и изпълнение на различни задължения. Но бременността е период, в който е важно да отделите време за себе си. Прочетете книга. Слушайте музика. Излезте на разходка. Прекарайте време сред природата. Практикувайте техники за релаксация. Понякога няколко спокойни минути са достатъчни, за да променят начина, по който се чувствате. Не забравяйте, че никой не е съвършен. Няма съвършена бременност. Няма съвършена майка. Няма съвършен начин да се подготвите за появата на детето. Ще има моменти на несигурност. Ще има дни, в които ще се чувствате уморени. Ще има моменти, в които ще се страхувате. И това е напълно нормално. Бъдете по-добри към себе си. Приемете, че не е необходимо да знаете всички отговори. Бременността е време за доверие. Доверие в собственото тяло. Доверие в лекаря. Доверие в хората, които ви обичат. И най-вече доверие в себе си. През тези 9 месеца във вас расте нов живот. Вашето тяло знае какво да прави. То се променя, приспособява се и работи непрекъснато, за да създаде най-добрите условия за развитието на вашето дете. Затова си позволете да бъдете спокойни. Дишайте дълбоко. Почивайте. Усмихвайте се по-често. Наслаждавайте се на малките моменти. Защото бременността не е просто период на очакване. Тя е началото на една от най-големите любовни истории в живота, връзката между майката и нейното дете.